господин Назарян, имаше ли колебания, когато трябваше да дарите тези скъпи спомени за вас на музея на спорта? Аз се гордеем, няма колебания. Тук заслужените се хора остават музея за нещо. Аз съм дарявал тук трико, който с тази трико съм се борил на Олимпиада и тази трико много пот и много кръв съм попивал. Да ти кажа, че защото съм съборен много иностранни чужденци, борци с велики, световни, олимпийски шампиони. И накрая дойде свое место, къде му трябва. На Български спортен музей, къде виждате тук велики спортисти, велики имена. И покрай тях, що да не и Армен Назарян да се попадне, защото след 10 години, след не знам колко там 20-30 години, децата и внуците ще минават и спортисти, които се интересуват спорта, ще го гледат всички историята на борба, историята на спорта. Вече като треньор от другата страна на тепиха, как виждате ситуацията в борбата? И като че ли в последните години не е толкова бляскаво положението? Няма такова не бляскаво, ако наблюдавате, че 2013 имаме световни европейски шампион, 2014 имаме европейски шампион. Съжаление, че световни шампион не сме имали. Защо? Защото малко ощетиха съдите и наши момчета взеха достойни точки, обаче не е достатъчно. Не е достатъчно тези точки и сега усилено работиме да вземем повече точки, да може да няма ощетение от съдиски. Да не се съмняваме некъде, къде ще ни ощетят. И така ще продължаваме работа. Борбата, аз да ви кажа, на наша, аз говоря за класическата борба, защото съм треньор на националния отбор. Момчета имат такава цел, гледам, тренират, искат да стигнат цел, защото аз им обяснявам. Казал съм, не искам да губя време. Кой става, аз го виждам, аз го наблюдавам отстрани. Кой не става, не искам и нерва, и време да губя, защото вместо този време може да се подготвя друго дете. Затова всички ме слушат, къде трябва да направят, трябва да се изчистиме грешки, колко години сме се натрупали. Това е. Къде могат да дойдат най-големите успехи тази година? Тази година сега първо почнахме в турнир Девид Шулц. От 6 участник 4 медала носих тук в България преди няколко дена. И от тук нататък имаме подготовка лагер Белмикен. След това имаме турнир Турция. Планували сме сега и Турция. Ще ходим Армения на лагер и какво още. И Никола Петров, младежки европейски игри, общи европейски игри Азербайджан. Така до европейски сме планували лагери и турнири. Правите ли вече поглед и към Олимпиадата? Наближава се пак. Ами, момента още за квоти трябва да мислим, защото квота много важно. За олимпийски подготовки има една година и нещо. Обаче за квотите още сега трябва да се стегнем, защото квота може би много един от най-важните състезани на цяло. Може да не стане световен шампион, може да вземеш квота, а пък Олимпиада да се оправиш грешката, да станеш олимпийски шампион. Затова квота много важно нещо за нас. Колко може максимално повече квоти. Пожелавам без контузия, да няма травми и контузии и да продължаваме битката до края. Какво е положението с базите? Имате ли къде да водите пълноценна подготовка? Разбира се, имаме бази Тетевен, спортна база, Олимп. Имаме база Белмекен, който години ги правим там физически и функционална подготовка. Имаме база Самоков, имаме база Спортпалас, имаме база Дианабад. Значи не се определявам къде, коя време на сезона, къде трябва да сме. И имаме проблем малко с партньори, които търсиме малко и чужбина да правиме подготовка. А има ли млади състезатели, които да идват вече отдолу?
Има млади състезатели, обаче Олимпиада съвсем чука вратите и нямаме доста бързо да реагираме. Може да станат до след Олимпиада. А иначе върват. Гледаме, че има 4-5 млади момчета, които се върват напред.